Както ви обещахме, темата за Мария, детето, което беше намерено в ромски катун в Гърция. Ще следим темата в следващите минути с много гледни точки. От Гърция са те. Преди всичко обаче ще ви пуснем един откъс от интервю на разследващ гръцки журналист Макис Триандафилополос, когото трябва да включим след малко от Гърция с много подробности за разследването, което той и екипа му прави по този случай. Много неизвестни, много хипотези. Надявам се, че пъзела с информация ще наредим до края на предаването. Сега първо откъс от предаването на Макис. В това предаване всъщност има интервю с Теодор Атанасиадис, бизнесменът, когато нашите колеги търсиха вчера в Сандански. Теодор се включи в предаването, мисля, че в неделя, с информация за това, че е видял в Сандански Мария. Нека да чуем отказ от това предаване, след това се връщаме обратно, да ни започва в студиото ни. Το 2010 η γυναίκα μου γεννούσε εδώ στο νοσοκομείο του Σαντάσκη, στη Βουλγαρία. Ναι. Το συγκεκριμένο παιδάκι νοσηλευόταν στο νοσοκομείο γιατί είχε πρόβλημα με τα μάτια του. Μάλιστα. Είχε στο δεξί, αν θυμάμαι καλά, είχε επιδές μου του είχαν βάλει. Δεν είναι 4χρονο όπως λέτε, είναι 6χρονο περίπου το παιδάκι αυτό. Μάλιστα. Και αυτό το λέω σίγουρα γιατί μου φάνηκε πολύ παράξενο κατάξυση αυτό και έτσι μεγαλανά μάτια όπως ήταν. Το επιβεβαιώνουν και οι εξετάσεις που έγιναν από τους γιατρούς και επιβεβαιώνουν ότι το παιδί είναι 6 ετών, πρέπει να είναι 5 με 6 ετών. Τόσο πρέπει να είναι, 5,5 με 6 πρέπει να είναι. Γιατί εγώ το θυμάμαι ήταν γύρω στα 2 με 2,5 που το ρώτησα τη μαμά που ρώτησα. Μια μελαχρινή ήταν η μαμά. Η μαμά, ποια μαμά το συνόδευε το παιδί? Βουλγάρα ήταν η μαμά και ήταν πάλι στο νοσοκομείο και ήταν έγκυος. Μάλιστα. Η μαμά ήταν Βουλγάρα. Βουλγάρα τσιγκάνα, ναι, μένει εδώ στο Σαντάσκι μένει. Στο τσιγκάνι με χαλά που είναι εδώ η Βουλγάρη. Α, είναι τσιγκάνα Βουλγάρα η μαμά. Τσιγκάνα είναι η μαμά, είναι μελαχρινή και ο άντρας είναι Ξανθός. Ο πατέρας του παιδιού είναι Ξανθός. Ξανθός είναι, ναι. Τσιγκάνος κι αυτός. Τσιγκάνος κι αυτός και μένουν στο τσιγκάνι με χαλά. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, επομένως εσείς γνωρίζετε που μένουν οι γονείς του παιδιού? Γνωρίζω. Εγώ έχω βιοτεχνία και έχω πάρα πολλούς τσιγκάνους στη βιοτεχνία μου. Ωραία. Μου κάνετε μια χάρη αυτό πρέπει που δεν... Πρέπει να τους ξέρουν σίγουρα. Това беше отказ от предаването на Макис, когато трябва да включим след малко в ефира ни на живо. Преди това обаче ще ви покажем гледната точка на хората в Сандански. Ние отидохме до там, разбира се, за да разберем наистина ли там са корените на това дете. Екипът ни от Благоевград, Елена Чимева и оператора Димитър Бълджиев бяха там, търсиха още гледни точки, опитаха се да говорят и с Теодор Атанасиадис, но той отказа категорично, изненадващо да коментира темата. Видяхте обаче го е направил в гръцкото предаване. Чухте го за първи път ексклюзивно сега в ефира ни. За първи път имам предвид в български ефир. Чуйте сега, вижте репортажа от Благоевград. Дете на име Мария е лекувано в болницата в Сандански през 2010 година, показват архивите на здравното заведение. Момичето е било прието в детското отделение заради дихателно заболяване. Намерихме Мария, която сега е на 4 години, но се оказа с тъмна коса и тъмни очи. Он беше в болницата и се казва Мария Валентинова Велева. И родена в Сандански в болницата. Няма нищо общо с това русокосто момиче, което го дават по телевизията в Гърция. Управителят на болницата в Сандански каза, че през 2010 година не са приемали дете с зрителни увреждания, както твърди гръцкият гражданин Теодорос Атанасиадис, тъй като в лечебното заведение има само очно отделение за възрастни. Призна обаче, че е разпитван от полицейски служители и за това се наложило да направят справка в регистъра, какви деца са били настанявани преди 3 години в лечебното заведение. Информацията от болницата е недостатъчна да се твърди или отрече, че такова дете е било по това време в нашата болница. От отдела за закрила на детето в Сандански казаха, че не са работили по случай с многодетно бедно ромско семейство, което да не може да отглежда децата, а сред тях да е имало малко русо момиче с сини очи. В ромския квартал в града казаха, че не знаят нищо за дете, което е намерено в Гърция. Екипът ни успя да открие гръцкия гражданин Теодорос Атанасиадис, който живее в Сандански със съпругата си и има българско гражданство. Той не пожела да каже дали е видял русото дете с сините очи в болницата в Сандански. Не каза и защо се обадил в гръцка телевизия. Не знаем нищо, момица, не знаем, не разбирате, не знаем.
Мъжът избяга и се скри в двора на къщата си и ни заплаши, че ще извика полиция. Хора от града, които не пожелаха да застанат пред камерата, ни разказаха, че обичайна практика е млади жени от района на Петрич и Сандански да раждат децата си в Гърция и да ги оставят там. Чули дори, че новородените там се продавали на цени момиче за 10 000 лева, а момче за 15 000. Сигнали за продадени бебета в южната ни съседка в полицията в курортния град не са постъпвали. Нямат сигнали и за отвлечени деца. На живо от Атина Макис, Триандафилополос, както ви обещахме. Добро утро! Да започнем с това, с каква информация последна разполагате по разследването. Българче ли е наистина Мария? Къде са нейните родители? Какво знаете вие? Ναι, καλημέρα σας. Αυτό που αναρωτιόμαστε εδώ είναι τι βγαίνει από την έρευνά σας, τι πληροφορίες έχετε μαζέψει στην εκπομπή σας και τι μπορείτε να μας πείτε για την υπόθεση της Μαρίας. Αν θέλετε λίγο πιο δυνατά για να σας ακούω. Ωραία, θα προσπαθήσω να μιλήσω πιο δυνατά. Το ερώτημα είναι τι πληροφορίες βγαίνουν από τις έρευνες σας σχετικά με την υπόθεση της Μαρίας. Само да кажем, че колегата Мерим Тенев помага за превода в ефир. Από την Αθήνα, Добър ден, οι πληροφορίες που έχουμε στα χέρια μας информацията, които имаме в предаването. Става въпрос със сигурност за обмяна на деца между български роми и гръцки роми. Става въпрос по-скоро въпрос за една човешка обмяна на деца. По всяка вероятност българските родители не са имали пари за да отгледат детето и така са го дали на гръцки роми, които са го отглеждали в Гърция. Вие знаете ли къде се намират родителите на това дете? Има ли яснота? Дали са българи наистина? Това са нашите първи данни. Както известно в такива случаи, когато е прието детето в болница, майката не е съобщила истинското си име. Опитваме се да намерим майката. Не знаем все още дали се намира в България или в Гърция. По наша последна информация. Истинската майка на детето, българска ромка, е пътувала и живее между два града в Гърция. Втора, Али Еротиси в София. Да разберем още и в каква схема всъщност, дали има схема в случая, дали са въпрос за голяма група, организирана група, която осъществява трафик на деца и дали Мария е част от тази схема? Οπότε έχει ενδιαφέρον. Μιλάμε για σπήρα ή η ανθρώπινη συναλλαγή μεταξύ δύο οικογένειων. Ναι, έχει ενδιαφέρον. Δεν κατάλαβα τι είπατε ακριβώς. Αν έχει ενδιαφέρον. Αν μιλάμε για σπήρα, για εγκληματική σπήρα ή μιλάμε για κάποια επικοινωνία μεταξύ των δύο οικογένειων και το παιδί τι έχει κάνει και πώς έχει βρεθεί στην οικογένεια. Μιλάμε για σπήρα. Κατάλαβα. Εμείς πιστεύουμε ότι δεν πρόκειται για σπήρα. Според нашата информация не става въпрос за престъпна дейност. Για μια συναλλαγή που συνηθίζεται πολλές φορές μεταξύ... По-скоро става въпрос за нещо, което се случва доста често в тези общности. За съжаление, както в Гърция, така и в България. Последните години сме свикнали да виждаме много бедни. И става въпрос за едно бедно семейство, което е дало детето на друго семейство, което да го отглежда. А щом казвате, че става въпрос за даване на детето от българско на гръцко-ромско семейство, има ли данни за продажба? За дадени пари? Дали имате информация за пари, които са дадени в случая? Το ερώτημα από τη Σόφια είναι αν μιλάμε για κάποια συναλλαγή ή απλά για κάτι άλλο.
Υπήρχε συναλλαγή σε αυτή την υπόθεση. Υπήρχε συναλλαγή σε αυτή την υπόθεση. Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος γι' αυτό. Не мога да бъда сигурен дали е имало някаква парична сума, която да е била дадена. Ромите са един народ, както знаете, който има своите собствени нрави и своите собствени традиции. Не са много отворени към обществата. Από αυτό που έχουμε καταλάβει είναι ότι δεν πρόκειται για συναλλαγή. Απλά η μητέρα това, δεν което знаем, е, че не е имало заплащане. Просто детето е било дадено на друго семейство роми, в случая в Гърция. Οι τσιγκάνοι αυτοί δεν ήταν πλούσιοι. Εάν η μία από τις δύο οικογένειες ήταν πλούσια, θα μπορούσε να μιλήσει κάποιος για συναλλαγή. В същото време и гръцката фамилия не е богата. Είναι και αυτοί φτωχοδιάβολοι, είναι φτωχοί άνθρωποι. Така че не може да говорим, че е имало и някаква парична сума, която да е дадена. Познавате ли друг подобен казус с български корени в рамките на Гърция? Подобен на Мария. Υπήρχε στην Ελλάδα άλλη παρόμοια περίπτωση όπως αυτής της Μαρίας? Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές περιπτώσεις παράνομων υιοθεσιών. В Гърция са налице много нелегални осиновявания не от роми. Ο νόμος για την υιοθεσία δεν είναι ισχυρός έτσι όπως θα έπρεπε να είναι. Законът за осиновяванията не е толкова добър, колкото трябваше да бъде. Παράνομες υιοθεσίες στη χώρα μου και είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Със сигурност това е един голям проблем. Проблемът, разбира се, е гръцки, той не е български. Става въпрос за законодателни пропуски. Само за финал да ни кажете тази гледна точка на бизнесмена от Сандански, който се е включил в предаването ви. Как си обяснявате липсата на желание да говори той в България, да даде повече информация в България само във вашето предаване? Дали би полицията по някакъв начин в момента да му затваря устата? Όπως ξέρετε, οι δηλώσεις του επιχειρηματία από το Σαντάνσκι είχαν μεγάλη απήχηση στη Βουλγαρία. Όμως όταν Βούλγαροι δημοσιογράφοι πήγαν στο Σαντάνσκι, ο κύριος δεν ήθελε να μιλήσει. Έχετε κάποιο σχόλιο για αυτό? Να σας πω, στο παρελθόν έχω εμπλακεί πολλές φορές υποθέσεις που αφορούν παράνομες συναλλαγές μεταξύ Ελλήνων και Βουλγάρων και θα το θυμάστε κι εσείς από ιστορίες που έγιναν πριν από 5-6 Със сигурност е имало много случаи на незаконни осиновявания и незаконни дейности между България и Гърци. Πρέπει να σας πω ότι οι πηγές μας πάντοτε ήταν πολίτες από την Ελλάδα ή από τη Βουλγαρία. Нашите източници са от България и от Гърция. Конкретният човек, който даде информацията от Сандански, той живее постоянно в Сандански, жена му е българка. Той гледаше моето предаване в понеделник и позвани в нашето предаване и каза, че е виждал детето. Κάπως μαζεμένοι, δεν ήθελαν να μιλήσουν περισσότερο. Την ημέρα της εκπομπής ήταν αυθόρμητοι. В деня на предаването така действало импулсивно. Следващите дни нещо го оплашило и така той не желая да говори повече по този случай. Благодарим ви за това участие. С Евхаристоме Параполи. Журналист Макис Триандафилополос. Чухме го наживо от неговото студио от Атина. Още гледни точки добавяме сега. Любопитни детайли. Още веднъж благодарим на колегата Марим Тенев за превода в ефира. Сега да погледам и към това как всъщност медиите в Гърция отразяват случая с Мария. Йоргос Плиос трябва да е на пряката линия в Скайп, декан на факултета по комуникации и мас-медии на Атинския университет. Добро утро! Преувеличават или подценяват случая с Мария гръцките медии? Каква е вашата позиция? Как виждате това, което се случва като проследяване от страна на медиите в Гърция на тази случка? Не. Мисля, че е известно, че гръцките медии преувеличават с този случай. И не само гръцките медии, вие може би знаете и английските медии също, защото на тях им припомня случая с Мадлин, едно дете, което изчезна преди няколко години. Но бих казал, че основните черти на
в покриването на случая от страна на гръцките медии, основните черти са следните. Един главен въпрос е, нали, как става това осиновяването въобще тук в Гърция. Това е един въпрос, който се разисква, нали се следи закона, дали става по законен път и така нататък. Една втора страна на въпроса е, нали, каква намеса имат други хора тук в осиновяването на деца, както са, например, са лекари или някои други. Един още въпрос е, нали, то звучи малко странно, но как може, например, едно русокосо момиче, нали, да има цигански произход, който е малко абсурд, защото има много такива. И няколко други така страни на въпроса се разискват. Но кое е главното във всички тези, нали, страни на въпроса? Главното е, че има едно така доста силно расистско така поведение, бих казал, от страна на медиите към тези хора. Вие може би знаете, че може би го има и при вас, го има в Гърция, да има и в други страни. Има един мит, така да се каже, сред обществото, че циганите крадат деца. Това го има от години наред и се възпроизвежда, даже когато децата са малки, като са така заплашване. Господин Пилос, как се тълкува българската следа, хипотетичната българска следа в този случай? Как се тълкува от медиите в Гърция? Тълкува се не различно от гръцките цигани. Историята е, че някои български цигани са дали или са продали, това още не, или детето на гръцките цигани, или пак гръцките цигани са откраднали. Това е въпрос, който ще го реши, разбира се, така съдебното проследяване на въпроса, на този случай. Но главното тук не е срещу българските цигани, но срещу циганите въобще, разбирате ли. Има едно така расистско поведение към циганите за това, че те крадат деца, за това, че не ги оглеждат и че ги експлоатират, ги пращат по тротуарите да просят и така нататък. Това така е линията, общата линия в покриването от страна на медиите. Добре, благодарим ви. Благодарим ви за този блиц коментар. Разбира се, българските медии също проявяват много сериозен интерес към този случай, не само заради възможната българска следа, както казахме, но и защото като че ли не за първи път ставаме свидетели на подобни случаи. Така че ви благодарим за този коментар. Ние тези случаи ги познаваме отдавна в България, но като че ли за първи път и световните медии така следят отблизо подобен казус. Сега оставаме в Гърция. Татяна Цанева-Гриева, която е адвокат, член на... Всъщност още не се е включила тя по телефона. Има някакъв технически проблем, очевидно, с връзката. Ако успеем да се свържем с нея в следващите минути, ще чуем и нейната гледна точка. Както ви казахме, продължаваме да нареждаме информационния пъзел. Беше любопитно да чуем разследващия журналист от Гърция. Доколкото разбрахме, той има намерение да дойде в България и да продължи работата си по казуса точно тук. Виждаме, че като че ли така и от страна на България, и от страна на Гърция, както казахме, в цяла Европа интересът към този случай е много сериозен. Не знам доколко това дете остава защитено в рамките на този интерес и в рамките на това разследване, защото нейната самоличност беше тиражирана чрез много снимки, чрез много видеоматериали. Видяхме и видеоматериали, които са свързани с живота в рамките на този катун. Това, което става ясно още е, че Върховният съд на Гърция започва спешно разследване как са издавани актовете за раждане в страната през последните 6 години. Любопитно е да разберем как се извършват регистрациите на подобни деца, толкова лесно ли и има ли проблем в законодателството. Търсим още гледни точки по темата, не само днес и в следващите дни, тъй като тази тема заслужава вниманието на всички.